30 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре времето ще е без съществена промяна. Вятърът ще обърне посоката си от югозапад. Температурата ще достигне отново 30 градуса. В сряда се очаква да бъде предимно облачно, а в следобедните часове се очакват и валежи от дъжд. Ще духа силен вятър от юг, а максималната температура ще достигне 27 градуса. В четвъртък времето ще се промени и ще има рязко застудяване. Температурите ще паднат с около 10 градуса. До обед се очакват краткотрайни валежи от дъжд. Вятърът ще е слаб с посока от запад. Максималната температура през деня няма да надвиши 17 градуса.